И здравейте хора, това е третия епизод, обнових версията, всичко е ново, тук миналата бъгаше. Така, вижте честовете. Инвентара е по-голям или е по-малък. Има нещо. Да видим гейм. Така, толч, да. Да, тук има проблем. 32. Оправи ли се? Не. Добре, да приемем, че така. Ето, това ще приема. Така. Нещо не ми е познато тази версия. Сега тук часове прекарах пред нея, за да разбирам. Защото миналия път, нали, завърших епизода е така. Мислих, че то е камък. Вижте къс. Нали казах, че е така, застанах, как да го кажа, ето така, in front. Дали, отпред е така ме гледаше камерата, за да ви кажа нещо. Разбрах как да го поправят в тази версия, защото в миналото беше лесно. Свикнал съм си на миналото да го поправим. Я мисля, че толкова дърво ще ми стигне. Сега, ето е там. Ето е там къщата. Дом, мил дом. Не бе, но съм тъп. Това трябваше да направя. Тук нещо е много по-малко. Не съм свикнал още. Ако питате откъде съм изтеглил, изтеглих я от Aptuit. Само тази ставаше, другите бяха такива. Не работиха. Сега си направя торч. В по-миналите епизоди направих чаркол. Ето това направих сега факли. Да. Без да ви направи вратата. Вратите, трите врати. Аз ви казах, че имам червена къща. Ето. Червена къща. Не стига. Вижте какъв съм, аз въобще не гледах колко започвам. Не знам, да видим. И 38 е, да приемем, че сме започвали в и 30 и 33. Да, но тук има нещо има. Тоест, тук нещо има. Вижте. Казах ви, че нещо има.
блоковете се чупят по-бавно. Къде са паднали другите ключи? Дай да влезем в къщата. Уж сме са такива. Аз знам как се прави една отварка. Добре, 7 минути като. Още 3. До и 43. Да, така. Не съм! Ужас. Тук един шум се издава. Битка соса. Битка соса. Битка соса. Битка соса. Искам ти вълната да бе, да. Колко живота има тази тъповца? О, да ми пържоли, да. Да, миналата версия не ми даваш. Ще я бия до припадък. Най-после. Супер, имам 3 парчета вълна и мога да си направя легло. Кости, прасе. Много се переш, бе, прасе. Ко ми искаш да ми неудобстваш? Много ми се переш, бе. Къде заставаш, Тъпо прасе. Ха-ха-ха. Коста. Умря ли? Умря. Искаш да се вмъкне в къщата. Гледай ти къв посяк. Легло. Къде ще го сложа? Супер, че имам храна. Между другото, това мисля да е края на клипа. Чао! От мен и довиждане.